Нека да бъде благословено името на Исус Христос от Назарет. Аз вярвам, че тази вечер всеки, който е тук на това място, вярвам, че ще си отиде благословен. И може би тук на това място много хора да не са чували за Исус, но ние тази вечер сме точно поради тази причина да ви кажем за онзи, който дойде по път на земята, за да можем да повярваме в Него. Аз предлагам първо да се помолиме, защото по време на нашето идване на тук имахме няколко инцидента, които ни се случиха. Аз ще помоля всеки, който е тук на това място и всеки, който има сърце и е чул за Господа, нека да се моли и да искаме Неговия Святи Дух да дойде тук помежду нас, да ни изпълни със Своето присъствие и да излее върху нас Неговата благодат. Халелуя! Халелуя! Боже, ние сме Ти благодарни и за тази вечер. Господи, ние Ти благодарим Те. Благодарим Ти, Господи, защото можем да бъдем тук на това място. Господи, благодарим Ти, че Ти не опази по време на нашето пътуване до тук, Господи. Благодарим Ти за Твоята огромна любов, която Ти ни даваш. Благодарим Ти, Господи, ние Те молим тази вечер Ти да дойде със Своето присъствие и да отвориш нашите сърца, да отвориш нашите умове за Тебе. Ние те канеме тази вечер Ти да дойдеш. Ние те канеме тази вечер Ти да дойдеш и да се настаниш в нашите сърца. Да не поръсиш тази вечер с Твоите кръв. Да намиеш от нашите грехове, Господи. Да отвориш небето и да не помажеш по свръхестествен начин. Ние виждаме, че лукавия, Господи мой, по всякакъв начин не иска ние да издигаме Твоето име. Но ние сме тук, за да Те издигаме. Но ние сме тук, за да Те прославиме. Но ние сме тук, за да кажем, че Ти си нашата пасхална жертва, която беше наранена кръста поради нашите престъпления и беззакония. Ние Те молим, ела тази вечер, отвори небето над нас, излей Своето присъствие, излей Твоята благодат, излей тази вечер върху нас, Мироне, радост. Ела, Святи Душе, ела тази вечер, помаши хвалението, ела тази вечер, помаши. О, Боже, всеки един човек, който е тук на това място. Исус, и Ти казваш, елате всички ви отрудени, обременени. И Ти ще ни успокоиш. Тази вечер сме пред Тебе, за да ни успокоиш, Господи. Къде да отидеме, Господи? На кой да кажеме болката, мъката си, Господи? Отново идваме пред Тебе, понеже, Боже мой, при Тебе има милост. При Тебе има думи на вечен живот. При Тебе има радост. При Теб има благословение от небесни места. Ела, Святи Душе. Ела тази вечер върху нас, Господи, отхвърлените. Ела тази вечер, Господи. О, ела тази вечер и разруши телата на Сатана от живота на ромите тук на това място. Ние вярваме в Тебе и никога няма да се посрамим от Тебе, Господи. Благодарим Ти, Исус Христос, понеже Ти си нашият Господ Божия на силите. Обичаме Те, кланяме Ти се и казваме, че няма никой като Тебе. Използвай Твоето хваление сега. Използвай Твоето хваление. Нека чрез тях Ти да разбие всеки един хомот, който Сатана връзва хората. Нека чрез това поклонение, Боже мой, да дойде пред Твоите носе. Нека, Боже мой, Духът на единство да бъде тук на това място. Нека Духът, Боже мой, който носи утеха в сърцата ни, да се настани в живота ни, Господи. Моля Те в името на Исус. Халелуя! Няма никой като Тебе. Няма никой като Тебе. Халелуя! Приятелю, искам да ти кажа, може би никога не сме се виждали с Тебе. Може би и занапред никога втори път да не се видиме. Но той тази вечер има един апел към Тебе, Святи Дух, Господ на силите. И това е, приятелю мой, Христос казва, елате, елате отрудени, обременени, и аз ще му успокоя. Ако този ден имаш ти болест, която за лекарите не изцелима, ела при Христос, казва Господ. Ако тази вечер има проклятие, тегне проклятие на твоя дом, ела тази вечер пред Исус. И Той е способен, Той е силен. Днес да вземе болестите и да ги прекове на кръста. Той е мощен днес да ти изкара от ямата, в която ти си паднал. Ако твоите родители не могат да ти помогнат, ела пред Исус. Ако твоите деца може би са те забравили, знай, че за тебе платен
сина. И това е цената, Исус. Той проля кръвта си за тебе. Той даде живота си за тебе, за да можеш днес аз и ти не да отидем в ада. Но Исус Христос стана мост, за да можем всеки, който вярва в Него, да премине от смърт към живот. Исус каза, аз съм пътят, истината и живота. И всеки, който дойде при мен, казва, ще живее, ако днес за тебе няма живот. Ела пред Исус. Ако до този момент не си отдал сърцето, сега е твоето време. Дотвори сърцето си за Него. Халелуя! Благодариме ти, Господи. Катеме тежа дела. Катеме тежа, пак въздута вас дела. Халелуя! Слава тук и отдав дела, Мария. Пераме те, Духоса. Пераме те, сила сърдела. Аме за нас тъй ту синя дел е Ромен города дела. Аме за нас тъй ту поляна мегида дела. Аме може ми си научихте, но то рошу жора кирела мен свята дела. Туб синя свято, аме не си нам свят дела. Аша ла меги ту алян дела. Тепенча расту дела. Так да удаси слава и глория тук е дела Исусе. Халелуя! Само некој дел ромален. Одел жарелто ме на канар. Господ не чака, пријателю мои. Ако днес ти казаш от твоето сърце, никой не ме обича. Знай, че една личност умря за тебе и плати цена за тебе. И това е Исус Христос. Божието слово казва. И Бог да толкова свъзлюби света, че даде себе си за теб, за да не погинеш нито ти, нито аз. Но който повярва в Него, да има вечен живот. Приятелю, чуй днес, човешкият живот колко е? Той е 70, прикоси 80. Какво ще стане, когато си отидеш от този свят? Къде ще бъде душата ти? Има ли рай, няма ли ад? Задай днес въпроса си, който хиляди хора го задават. Какво ще стане с човешката душа след смъртта? Възможно ли е Бог да съществува? И безумният рече в сърцето си, няма Бог. Елате всички вие, казва Господ. Той е за теб, онова, което днес ти желаеш. Той е днес въздухът, който ти дишаш, приятели мои. Името му е Исус от Назарет. Алелуя! Исусе, би то не нашти, а
Ако не можеш без Господа, кажи с мен това, което ще пеем. Исусе, нито роменеш ти, а те призимина. Ако има хора, които не могат без Бога, нека да си вдигнем ръцете и да пееме. Издигни, когато ти издигаш твоите ръка, ти казваш не на сатана и да на Бога. Когато ти издигаш твоите ръка, небето се отваря и върху тебе излиза сила от небесни места. Тя разчува твоите окопи. Тя освобождава поток на помазание. Айде да му кажем още един път. Кажи му още един път. Исусе, нито роменеш ти, а Твоята живина само тук мага. Исусе, нито роменеш ти, а Твоята живина. Ако не нашли ми една днес горо, пенене на днес кафената му говори живото сте. Исусе, искам да попитам, има ли хора тук, които вярват в Исус? Има ли такива хора, които вярват в Исус? Може ли силно да му ръкопляскаме, защото Той го заслужава? Твоят Господ, който остави небето, дойде за теб, за да можеш, знаеш ли, целта на Сатана, знаете ли каква е, хора? Да кара ромският етнос в ада, но целта на Христос, знаете ли каква е? Да те вземе от примките на Сатана и да те постави на високи места. Божието Слово казва, вие сте солта и виделината на този свят. Господ казва, вие сте храб поставена хъм. Ако днес не се смириме под мощната ръка на Бога, силата на Бога ще пане върху нас. Исус каза, и в моето име ще пророкувате. И в моето име бесове ще изгонвате. И в моето име нови езици ще говорите. Понеже е писано, че ние победихме Сатана с кръвта на Исус Христос и със Словото на нашето свидетелстване. Има ли нещо по-велико от Неговата любов? И любов. Халелуя! Халелуя! Има едно Божие писание, което казва, и Бог до толкова свъз люби света, че даде себе си. Никога не го пренебрегвай. Ако кажеш днес, мен никой не ме обича, искам да ти кажа, че за тебе е платена цена. За тебе е пролена кръв. За тебе има една личност, която даде живота си. Има една личност, която пострада за тебе. Името му Исус. Исус, Бога на силите. Халелуя! Oh, Jesus, I'm on a roll.
Едно влескоро слово фенел. Божито слово казва, че последни времена любовта на много хора ще упрът нея. Ние виждаме в църквата на живият Господ как масово хора не се обичат. Ние виждаме в църквата на Бога как хората се плюват. Ние виждаме колко много хора са спрели да имат любов в себе си. Но Исус каза, приятели мои, ако имаш ти дарба, дори ако имаш ти дарбата изцеление, ако любов нямаш, каза Павел, нищо нямаш. Ако днес дори имаш дарбата да говориш на езици, ако днес дори имаш дарбата да пророкуваш, ако любов нямаш, нищо нямаш, каза Исус. Приятелю, това е целта на Сатана, да дойде да открадне любовта на църквата на Бога. Но чуйте, Исус каза, ако вие ме любите, ще се обичате един другиго и по това ще познаят хората, че аз живея във вас. Ако днес, приятелю, искаш Исус да живее в тебе, чуй, Бог е всичко, но най-вече Бог е любов. Защото любовта на Бога покрива, каза, множество грехове. Халелуя! Няма никой като тебе, Исус! Святия Дух да дойде. Халелуя! Халелуя! Боже, святи и праведни! Благодарим Боже на силите и на славата! Благодарим Ти, Боже, за Твоя дух, който е тук на това място! Благодаря Ти, Исус! Благодаря Ти за всеки един, който е тук, Боже мой! Благодаря Ти, Господи, че има сърца, които са чули за Тебе, Исус! Че има сърца, които са чули, Боже мой, че на това място се издига Твоето име и са дошли, Господи. Боже, моля Те за този квартал. В името на Исус Христос Те моля, святи и праведни Отче. Боже, Ти да излезе сега Твоето благодат на това място. Да изпълни, Боже мой, това място с Твоето благословение, с Твоето помазание, Боже. Нека Духът Ти да слезе, Господи, и да докосва, да помазва всеки един, който е тук. Боже, нека всеки един, от малък до голям, Боже мой, учен и прост, казваш, Господи, да се докосне до Тебе, Боже. Всеки да Те търси тази вечер, Исус. Всеки да пожелая, Боже, да има общение с Тебе, Царе Небесни. Исус, аз знам, че Ти си готов, Господи, да протегне своята десница. Тази вечер, Боже мой, да видим Твоите чудеса и Твоите знамения, Господи. Да виждаме болни как се изцеляват, Исус. Да видим, Боже мой,
Твоето велико действие чрез Духът ти свят Исус. Боже, моля те, нека Боже тази вечер да видим поне една душа, Господи, която ще се покая пред Тебе, Боже, ще те приеме за личен Спасител Исус. И така както ние хвалиме и величаваме името Ти, Господи, и този народ, Исусе, да те издига като свой цар, като свой господар, Боже мой. Отче, извикваме към Тебе, Господи, като те молим, святи и праведни царю, нека дъждът да спре на това място, Исус. Нека да бъде благодатно време, Господи. Време, в което ще те издигаме, царю небесни. Време, в което ще хвалиме и величаваме името Ти. Време, в което ще свидетелстваме в Твое име, за Твоите чудеса, за Твоите знамения, които вършиш в нашия живот, Исус. Затова те моля, Господи, заключи небето сега, небесни Отче наш, и нека да надеждат, Господи, и да те хвалиме, и да те величаваме, Исус. Боже, докосвай сърца на това място. Помазвай сърца на това място, Боже мой. И нека Твоят народ, Ти умря на кръста за тях, Господи. Ти даде живота си за тях. Проля кръвта си за тях, Боже. Моля те, помажи ги сега с тази кръв. Изцери ги, Боже, на силите и на славата. Издигни ги, Боже мой. Ако и някой да е в тъмнина сега, Господи, Ти дойди като мощна светлина в неговия живот. Ако и някой да е застанал в улица без изход, Ти, Боже мой, направи път там, където няма път, Господи. Ако в тяхните очи няма избавление, Царю Небесни, Боже, в Твоята ръка ние сме освободени, Господи. В Твоята кръв ние сме развързани, Боже мой. Благословено и свято да е името Ти, Царю. Издигаме Те, Боже мой. Издигаме Те като единствен цар на царете, Господи. Като Господ над господарите Те издигаме, Боже мой. И ще хвалим и ще величаем името Ти, Царю. И ще Ти се покланяме, Боже, защото Ти го заслужаваш, Исус. Благодаря Ти, Боже мой. Благодаря Ти, Исус. Амин. Славата е Твоя, Господи. Сърце е наранено. Ако този ден душата ти е прескърбена, приятелю мой, и не можеш да намериш отеха никъде в този свят, дори твоите най-близки хора са те изоставили, днес е твоя ден, ти да отвориш твоето сърце. Днес е твоето време, в което Исус те вика. Исус те вика и Неговия Сов влиза днес в твоето сърце. Исус те иска такъв, какъвто си. Исус те желае повече от всякога, приятелю мой. Той стои на твоите врата и хлопа. И ако днес ти чуеш гласът ми, каза Господ,
Отвори сърцето си за мен! Отвори сърцето си за мен, за да дойда в живота ти и да промени от обстоятелствата ти, каза Господ. И от човек, който живееш в тъмнина, да живееш на чудна светлина, каза Господ. Ако този ден, приятел мой, сърцето ти е празно, ела пред Исус и Той ще те обогати със своето присъствие. Той ще те обогати със своят свят дух. Той ще те обогати със своята милост. Защото Твоя Бог е богат, Бог каза Божието Слово. Халелуя! Вечерта си нагъм с мока и сълзи. На сутринта Исус ме крепи. На вечерта си нагъм с мока и сълзи. На сутринта Исус ме крепи. Сърце ми наранено, душа ми наскърбена, очи ми насълзени, ще потърся само Теб. Сърце ми наранено, душа ми наскърбена, очи ми насълзени, ще потърся само Теб. Сърце ми наранено, душа ми наскърбена, очи ми насълзени, ще потърся само Теб. Сърце ми наранено, душа ми наскърбена, очи ми насълзени, ще потърся само Теб. Халелуя, халелуя! От Тебе ще Те търсиме, Господи, защото Ти го заслужаваш. Халелуя! Благодарим Ти, Господи! Сега Те молиме, Боже мой, нека Твоето присъствие да мине посред хората, Господи! Ние Те молиме, Господи, в името на Исус! Твоето осезамо присъствие да дойде тук на това място! Ние Те молиме, Господи, да отвориш небето над нас! За благословение, Господи, и да благослови всеки един човек, който е тук на това място. Да благословиш дори малките деца, Господи. Да благословиш старите, Господи. Да благословиш онези хора, които се нуждаят от благословения. Понеже, Господи, Ти си казал: О, Боже мой, който благославяме, ще бъде благословен. Благославям този квартал. Благославям, Боже, всяка една душа тук на това място. Халелуя! Девлато рома, мурдео, та
дай ми рибна за делата ума, спаси ген, паря раздела, торала, ека гиряса, дай ко красту сдела, то ради я. Божето слово казва в Исаия 53 глава, че Исус Христос беше наранен поради твоите и моите престъпления и беззакония. Приятелю, днес той казва, че всички ние можем да бъдем изцелени в неговите рани. Но има едно условие. Ние днес да повярваме в него и да дадем сърцата си за него. Ако днес ти отвори сърцето си за него и повярваш в сърцето си, и изповяда с устата си, че Той умря за тебе и възкръсна на третия ден. Библията казва, че Неговата сила и Неговата мощ ще дойде в живота ни. Халелуя! Буда дева толко супраменте. Айки кагерите славиното, буляр дева то духо суправаменте. Айки кагерите славиното, буляр дева то духо суправаменте. Айки кагерите славиното, буляр дева то духо суправаменте. Айки кагерите славиното, паря раз дева то рога, муру дел, тай верим на сор дела тума. Спасен ген, паря раз дела тума, нехан гиряса, дай ко кръсту сдела то ради я. Паря раз дела тума, мору дел, дай ми им насу дела тума, спасен ген. Дай ко кръсту сдела то ради я. Айде само да те нас. Паря раз дела то рога, мору дел, дай ми рим на сор дела ту амен, спасен я. Паря раз дела то рога, ека гиряса, дай ко кръсту сдела то ради. Още един път да му кажем. Паря раз дела то рога, мору дел, дай ми рим на сор дела ту амен, спасен я. Паря раз дела то рога, ека гиряса, дай ко кръсту сдела то ради. Как
да всичко ме тръгне. Те обестиш и мане, да че си на вдъх, нема вина. Бери дни на кари пруте, жадови нам само туке, винаги ме само тук, кайдо да. Само тук е, винаги ме само тук, като да. Мери кина в гари тук е, жадовинам само тук е, винаги ме само тук, като да. Кажи му още един път. Мери кина в гари тук е, жадовинам само тук е, винаги ме само тук, като да. Ако днес ти си жанен, ако днес ти си гладен за правда, приятелю мой, ако днес ти се нуждаеш от личност, която да владее животът ми, искам да ти кажа, ела при Исус тази вечер, халелуя, защото няма никой като него, халелуя. Но когато човек е болен, той търси само да бъде.
бъдеш жив. Когато човек е немощен, той иска да бъде силен. Затова, приятели, днес, ако днес има болест в твоето дете, знай, че ти си на правилното място. Исус каза, и където стъпя двашта нозе, ще бъде територия за мене. Ако днес Исус не изпрати от София, знай, че Бог има план с тебе. И планът на Бога е да разруши делата на Сатана върху живота ти. Планът на Бога е да освободи твоето дете, да освободи твоят баща и твоята майка, да те постави да бъдеш наистина изпълнен с Неговата сила. Чуйте сега Господ какво да прави за вас. Алелуя! Аз не знам тази вечер ти дали обичаш Господа, но знаеш ли, Исус каза, не може да се бере, каза, от едно място, където има тръни, плодове да търсиме. Знаеш ли, доброто дърво, каза, дава добри плодове. Ако тази вечер ти си добро дърво, Псалом първи казва, вие ще бъдете дървета посадени при потоци води, за да давате плодът на времето си. Ако днес, приятелю, в тебе няма живот, ти можеш днес да придобиеш Божията, Божия живот, чрез Неговото присъствие. Ако днес ти искаш да си християнин, то тогава е нормално аз и ти да се покаяме за нашите грехове. Защото без опрощение на греховете няма как да дойде Божията сила в живота ти. Исус каза първата проповед, покайте се, защото не ближи Божието царство. Ще изпеем още една песен в дом и след това има, ще ви кажем за какво сме дошли тук. Може би някой си казва, дошли сме само за да пееме. Не, не сме дошли само за да пееме. Дойдехме да ви кажем нещо. Имаме послание. Ние сме тук една млада група от София, млади хора, които Господ е направил нещо за нас. Ако Исус не беше направил нещо дори за мене, аз нямаше да съм тук, аз щях да бъда в Софийските гробища. Със сигурност, приятелю, ако ти останеш до края на това служение, ще чуеш за болести, които са медицината, са невъзможни да бъдат изцелени. Как Бог го е направил? И ако Бог е изцелил някой от нас, тогава Той може да изцели тебе. Ръката на Бога не се е скъсила, нито ухото му тъпело. Бог днес не гледа, че сме бедни, а напротив, знаете ли, Бог не гледа, че ние сме, може би, най-долното племе за много хора. Може би никой не обича в този свят. Но чуй, и тук те обича и теб и мене. Ако Бог не обича, със сигурност нямаше да съществуваме. Но чуйте, Той и за нас умря. Той да умря и за ромският етнос. Той умря за всеки един, то вярва в Него да има вечен живот. Алелуя! Ще изпеме една българска песен, която може би повечето от нас я слушаха и я знаят може би от църквите или си я слушали. Алелуя! Даваме ти почин, чест и слава,
към те. Обичаме те така, раш, отдаваме ти почит, че си слаба. Айде всички! Издигаме ръце към те. Обичаме те така, раш, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като. Има ли хора, които я знаят тази песен? Айде, който я знае, просто, за да може да накараме Божието сърце да се зарадва, да издигаме нашите ръце. Знаеш ли, когато ти издигаш твоята ръка, тогава Сатана няма власт на твоето семейство. Ти побеждаваш! Исус ти дава сила да побеждаваш! Алелуя! Исус каза, че ние ще побеждаваме! Алелуя! Айде всички от начало да кажеме, ако я знаете тази песен, кажете се с мен, отдаваме ти почет! Отдаваме ти почет, че си слава, издигаме ръце към те, обичаме те така. Отдаваме ти почит, че си слава, издигаме ръце към те, обичаме те така, раш, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те, и няма никой като те. Чудеса извършваш само ти, няма никой като те. И няма никой като те, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те. Кажи се с мен. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те, велик си ти. Чудеса извършваш ти, няма никой като те. И няма никой като те. Алелуя! Господ го заслужава! Нека да море покраскаме! Той го заслужава! Искате ли, искате ли тази вечер да чуете какво сме тука? Обикновено, когато хора идват в нашия квартал, обикновено идват, за да вземат нещо, нали така? Когато дойдат хората, депутатите идват, за да ви вземат гласовете. Когато дойде някой, може би и потърси нещо от тебе, той идва за да взима от тебе. Искаш ли тази вечер да разбереш ние защо сме тук? Ние не сме дошли за да ви нараним. Ние не сме дошли за да вземе нещо от вас. Ние не сме дошли за да ви направиме да се чувствате зле. Ние сме тук за да ви кажем, че Исус Христос умря и за вас. Исус Христос не гледа на лицата. Исус Христос тази вечер гледа твоето сърце. И ако твоето сърце е отворено за Него,
Той е готов да те помаше тази вечер. Той е готов тази вечер да освободи поток на помазание върху тебе. Той е готов тази вечер да запише името ти в книгата на живота. Халелуя! Той е готов тази вечер да направи нещо за тебе. Може би до сега никой не е направил нищо за тебе. Може би много пъти хората са идвали и са взимали нещо от тебе. Но чуй тази вечер за какво сме тука. За да бъдем свидетели за Исус. Божието Слово казва в Деяния на апостолите 1:18, ще приемете сила, когато дойде Святия Дух върху вас и вие ще бъдете свидетели за мене. Искам тази вечер да ви кача хора. Може би повечето от тук хората, които сме на това място, имаме една мисъл. И знаете ли каква мислиме, как мислиме ние да живееме? Често пъти хората ние си мислиме, че можем да излъжеме Бога. Но искам да ти кажа, никой не може да излъже Бога. Никой не може да направи Господа глупак. Много пъти ние хората си мислиме тук на земята, че ще живееме 80, 100 и повече години. Но приятелю мой, никой не знае кога ще дойде смъртта в живота му. Никой не знае часът и денят, в който ще дойде ангелът на смъртта, за да грабне може би душата ти. Приятелю, има една истина. И тази истина се нарича Исус Христос. Исус каза в своето слово: аз съм пътят, истината и живота. И всеки, който дойде при мен, макар и да умре, ще живее, казва Господ. Чуваш ли, приятелю мой? Който и да си ти, приятелю, дали си богат, дали си беден, дали си учен, дали си прост, дали си висок или нисък, дали си слаб или дебел, аз не знам. Но чуй, смъртта ще дойде във всяко едно сърце. Никой не може да избяга от смъртта. Често пъти ние хората си мислиме, ще живееме 100 години и тогава каквото ще да се случи. Точно това е целта на дявола. Да те накара да си мислиш, че няма Господ. Да те накара да си мислиш, че няма рай и няма ад. Много хора тук на земята си казват, ада не съществува. Да, възможно е това да е така. Но има възможност и да не е така. Приятелю мой, помисли си днес, кой си ти? Откъде идваш? Накъде си тръгнал? И къде искаш да изкараш вечността? Помисли си днес, защо има смърт? Откъде е дошла смъртта? Помисли си днес, защо Исус умря на кръста? И защо иска да ти даде живот? Страхотно съвършено, когато Господ дава, дава съвършено. Аз вярвам, че тази вечер, ако тук на това място има хора, които имат такъв проблем, който няма деца, ще се молиме, не че ние даваме, но Святия Дух, когато дойде, тогава Той дава в благословение. Ако тази вечер ти вяраш от Него, ще пеем една песен, ще има още едно свидетелство и ще се молиме. Халелуя!
пораскаме за Господа по-силно, по-силно, Той го заслужава. Алелуя! След това ще се молиме. Аз вярвам, че тази вечер всички ние се нуждаем от молитва и се нуждаме най-вече от благодата на Господа. Искам да ви кажа и Господ и за мен какво направи. Алелуя! Знаеш ли, искам да ти кажа, приятелю мой, че често пъти ние хората гледаме на лице, но не поглеждаме сърцата на хората. Но слава на Господа, че Бог не е такъв. Алелуя! Искам да ти кажа нещо. В продължение на около 11 години съм търсил аз като човек тук на тази земя земната слава. В продължение на 11 години, приятели мои, съм обикалял Европа като футболист. Играл съм футбол с много добри футболисти, които сега дори играят в националният отбор по футбол. Емо Гъргоров, Благо Георгиев, с него съм израснал и с още много-много футболисти, които са добри футболисти. Когато обикалях Европа и играех футбол във футболен клуб Славия, си мислех, че това е живота. Много хора днес, които сме тук на това място, си казваме, ето по този начин искаме да живееме. Ако някой има много жени и си казва, ето това е начинът, по който аз искам да живея. Ако някой има много пари и даже употребява и наркотици, си казва, ето това е начинът, по който аз искам да живея. Аз по същия начин си мислих, че това е живота за мен. Да обикалям Европа, да играя с много добри отбори, като Сандърланд. Играл съм с Дарби Каунти, английски отбор. Играл съм с Боависта, Виктория Гимараеш, португалски. Играл съм с Стандарт Лиеж, белгийски. Играл съм дори с националния отбор на Америка. Но искам да ти кажа, приятели мой, има един цар, който описа в Библията, Соломон, който казва, че всичко в този свят е суета на суетите и конене на вятъра. Но има нещо, което е по-ценно от това. И това е да познаеш единственият Бог, който няма като него. Аз си мислех, че това е живота. Да идва да се снимат хората с тебе, да даваш автографи. Но чуй, имаше нещо, което не знаех. Не знаех, че смъртта щеше да дойде, когато бях на 25 години. Мислех си, че съм в отлична спортна форма и нищо не може да ми се случи. Мислех си, че това е най-големият газарук да ходиш с чужите жени. И мислех си, че аз съм най-отвореният човек на света, но мамих себе си. Искам днес да ти кажа, приятели мой, ако в тебе има грехове, Библията казва, че греховете ти ще бъдат, ще има за тях цена платена. Чуй, приятели мой, за всеки един грях стои смърт. Когато грехът се увеличи в човешкото сърце, Библията казва, че носи смърт. Аз трупах ден след ден грехове в себе си. Грехове, които ме водеха към ада. Грехове, които ме водеха към смъртта, но не осъзнавах. Не осъзнавах, че след смъртта на моето тяло ще отида в ада. Приятелю, разбери, че не това е живота. Всичко това, което виждаме, е суета. Дори чуй, богатият ще остави богатството си един ден. Красивият ще остави красотата си един ден. Но какво ще кажеш, когато застанеш пред носете на Бога? Как ще отговаряш за живота си тук на земята? Точно за това дойде Исус. Исус остави Божието царство, за да може да дойде да каже тук на нас, простите хора, че има живот след смъртта. Аз не го разбирах. Оставях жена ми и отивах по чужди жени. Оставях хората, които ме обичаха най-много. Знаеш ли, никога през целият ми живот от тогава не съм казал на майка ми и на хората, които са около мен, че ги обичам. Бях човек, който
Бях егоист. Мислих само за себе си. Търпах чергата само към себе си. Приятели, ако ти живееш в това положение, знай, че Сатана иска да обладее живота ти. Знай, че Сатана иска да те върже. Знай, че твоят неприятел крои планове против тебе и това е Сатана. Не разбирах. В един обикновен ден, както играех в футбол и бях в добра спортна форма, се случи нещо с мене. Както бях добър така с спортната форма, както бях в отлично здраве, изведнъж от нищото, от никъде се появи една болест. Болест, която щеше да ме прикове на легло. Болест, която щеше да ми донесе смърт. И евентуално аз след това, защото не живеех благочестив живот и праведен живот. Ако днес, приятелю, ти живееш в греха, чуйте какво казва Господ, че ние ще умреме в греховете ни. Но Исус дойде, за да ни изкупи от греха. Исус дойде да ни изкупи от смъртта. Защото всеки, който вярва в Него, казва, няма да умре. Дойде смъртта. В продължение на 8 месеца аз страдах. Но не само аз, хора. Целият ми дом. Майка ми плачеше ден и нощ и не можеше да направи нищо за мене. 8 месеца страдах от една коварна болест. Не бях добре с нервите. Слушах нощно време гласове, които ми говореха, че ще умра. Влизах в банята да се къпи, един глас ми говореше: изкъпи се тъмно преди покрепението да те покрепат. Нощно време тялото ми беше приковано. Гледах само тавана и не можех да се движа. Сатана ме приковаваше на леглото. Приятелю, чуй. Болест на никой не я пожелавам. 8 месеца страдах от депресия. 8 месеца не знаех какво е сън в живота ми. 8 месеца не съм спал нощно време, защото дяволът ми говореше, ако тази вечер заспиш, ще умреш. Имах страх в сърцето си. 8 месеца страдах от високо кръвно. Кръвното ми беше 180 на 120. 8 месеца нямаше живот за мен. Чуваш ли, приятелю мой? Няма гаранция за нито един човек, който е тук на земята, който не познава Бога за живота си. Но Исус казва, днес елате! Елате отрудени, обременени. Аз ще ви успокоя. Аз дадех живота си за вас, казва Господ. Аз не искам нито един от вас да погине, казва Господ тази вечер. Аз искам вие да живеете. Кой баща иска неговият син да умре? Нито един! Исус не иска ние да умреме! Исус иска ние да дойдеме при Него и да бъдем победители! Исус, когато умря и на третия ден възкръсна, Той каза: бях мъртъв, но ето жив съм, каза Господ! Знай, че за тебе, приятел, е платена цена! Той беше бити на ранен поради твоите и моите престъпления. Той беше бит от хората заради теб и мен. Вместо да му сложат венец, вместо да му сложат корона, сложиха му трънен венец на главата за теб и за мен. Нито един от нас не може да плати тази цена. Но Исус я плати. 8 месеца страдах. Майка ми плачеше с мен, но не можеше да ми помогне. Любимите ми хора бяха с мен и ме водеха по лекари, но лекарите не ми даваха гаранция за живота. От 80 кг мъж станах 40. Добех се пред очите на моята майка и баща. Жена ми плачеше ден и нощ. Синът ми идваше да ме прегърне. Но аз не понасях никой до мен. Сатана ден и нощ ми говореше, че ще умра. Тогава аз не мислих за
ада! Нужно ли е днес да паднеш на смъртолегло, за да се случи, да повярваш в Господа? Не, приятели. Знаеш ли, бях 3 дни в болница. Биеха ми хепарин в корема за разрежене на кръвта. Кръвта ми ставаше на тромби. Нямаше живот за мен. Ако днес няма живот за тебе, ела при Исус. Ако днес няма живот за твоя дом, ако днес ти живееш в проклятие, не знаеш ли, че Божието Слово казва, всички ние, които живеехме в проклятие, Исус прикова греховете ни на кръста, понеже е писано, проклет е всеки човек, който виси на дърво. Той стана проклет за теб и за мен. Исус понесе проклятието ни, за да бъдем днес освободени ние. Исус понесе болестите ни, за да можем днес да бъдем изцелени в Неговите рани. Бях в една стая в тази болница. Отидех по спешност и лекарите ме гледаха толкова тъжно. Чувах и старите хора, понеже бях със стари хора вътре в стаята, които си говореха. Знаете, че старите хора малко по-високо говорят, защото не чуват някой от тях. Казваха си, добре бе, ние и да бъдем тук, има защо, ама този младия какво прави тук? Моята майка се криеше, за да плаче. Знаеше, че аз умирах. Усещах, че някой ме задушаваше. Имах чувството, че душата ми ще изкочи от мен. Нямаше кой да ми помогне. Макар и майка ми да ме обичаше толкова, и баща ми, и жена ми, те нямаха силата, за да ме изцелят. Идваха приятелите ми с мен, водеха ме по доктори. Един приятел даже ми плащаше лекарствата, но аз не се нуждаех от това. Аз се нуждаех да живея. Ако днес няма живот за тебе, Исус днес иска да ти подари живот, приятелю мой. Защото Исус казва, всеки, който е намерил мене, е намерил живота си. Не дей тази вечер да бъде обикновена вечер за тебе. Не дей да бягаш от Божият призив за тебе. Бог стои на вратата ти и те хлопа и те чака ти да отвори за Него и да дойде да вечера с теб. Да изцели всичките ти болести, иска Господ. Знаех, че умирам. Но въпреки това не исках да повярвам в Господа. Знаете ли защо? Казвах си аз. Как да отида на църква? Как да отида на църква? Може би тази вечер много хора си казват, как да отида на църква? Ето там има най-лошите хора, са там. В църквата темпес, карат се. В църквата има хора, мъже и жени, които прелюбодействат и отиват там и се правят на света вода на напита. Знаеш ли, поради тази причина аз не исках да ходя на църква. Знаех, че в църквата имаше много грешни хора. И аз като ги виждах си казах, няма да отида при тези мошеници. Може би някой си казва, в църквата има мошеници. Има краци. Не си мисли, че си намерил, че си открил топлата вода, приятелю. Аз преди ти да го мислиш, аз го мислех. Преди аз и ти да съществувах, други хора са си го мислили. Но точно това е целта на Сатана, да дойде за корави сърцата ни, да не се обърнем към Бога и Той да ни изцели. Сатана има работници дори в църквата. Сатана има работници дори при комшиите ни. Сатана има работници навсякъде. И Той дава ни очи да виждаме, да закоравяваме сърцата си и да не повярваме в Господа. Аз не исках да вярвам в Господа. Защото си казах, тези вярващи са най-големите лъци. Приятелю, аз не те карам да дойдеш и да се ожени за църквата. Но аз те моля да дойдеш при Бог. Не те карам да дойдеш при пастора. Не те карам да дойдеш при хвалението.
Не те карам да дойдеш пред мен. Аз съм човек, аз съм пара, аз съм лъг, аз съм човек, като тебе временен. Аз те моля да дойдеш при Господ. Онзи, който каза на кръста, или, или лама сабахтани. Татко мой, татко мой, защо си ме изоставил? Господ беше изоставен, за да не бъдеш днес ти изоставен. Той днес протяга ръката си към теб. Той те обича. Когато ти плачеш, той плаче с тебе, приятелю мой. Исус те чака. Независимо какво е твоето социално положение. Независимо дали си мъдър или си глупав. Той те обича. Независимо дали си беден или богат. Той те иска, приятелю мой. Библията ни казва, че има ад. И Божието Слово казва, че ще отидат там онези, които не са приели Христос като личен спасител. Библията ни казва, че ще отидат в ада онези хора, които живеят с грехове и лъжат себе си, че служат на Бога. Библията казва, не всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в Божието царство. Но кои? Онези, които вършат моята воля, казва Господ. Много хора в църквата днес и навънка казват, познаваме Бога. Приятелю, ако ти познаваш Бога, ще живееш според Неговите закони, според Неговите стандарти. Ако ти познаваш Бога, няма да лъжеш човека до себе си. Ако ти познаваш Господа, ще обича, защото Бог е любов и Бог до толкова с люби света, че даде себе си. Приятелю мой, много хора се лъжат днес, че са истински християни. Но Христос каза, по плодовете ще ги познаете. Ако днес ти искаш да живееш за Бога, отдай сърцето си на Него. Не дай да поглеждаш назад. Библията ни казва в книгата Битие, имаше един мъж, който се казваше Лот. И имаше там един град, даже два града, който се наричаха Содом и Гомор. Не живееме във времето на Содом и Гомор. Там жени са жени бяха. Мъже с мъже спаха. Ние виждаме днешни времена в България и по лицето на света. Дори браковете между мъже са законни. Света се е развратил. Господ каза, че ще познаваме последните времена според белезите им. Какви ще бъдат белезите? Любовта на хората ще охладне. Чуваме за убийства. Баща убива децата си. Деца убиват майките си. Много изоставени деца дори в ковите за смет. Виждаме последните времена, в които живееме. Осъзнай се, приятелю мой. Може би си каза, животът, който го живее, добър. Без Исус няма живот за тебе. Чуваш ли? Ако днес имаш, имаш всичко в този свят, а нямаш Господа, нищо нямаш. Но днес, ако имаш Исус, имаш всичко. Дори днес, дори да нямаш какво да вечеряш, ако го имаш Него в сърцето, Той ще отвори небето и ще дойде върху тебе сила от Божия дух. Халелуя! Никой не можеше да ми помогне. Чаках смъртта да дойде. Припадах с скопи вода, ме свестяваха. Майка ми плачеш. От нерви целия се тресех. Зъбите ми се стискаха. Вече го нямаше този Мишо, който беше голямата работа футболиста. Не се нуждаех от богатството на този свят. Всичко е суета. Приятелю, дори да имаш целия свят да го спечелиш, ако нямаш Исус, нищо нямаш. То макар тази вечер да сме бедни, ако имаме Господа, ние имаме мир с царят на славата. Онзи, който направи небето, земята, слънцето и луната. Теби и мен по Негов образ и подобие. Нищо не ми оставаше друго. Хората ми говореха, ела на църква. Моята майка 25 години ходеше на църква и ми казваше, Мишо, ела на църква. Аз не исках да ходя на църква. Къде да ходя на църква? Чувам, че вярващите правят беззакония. Да не съм луд да отида на църква. Няма да отида на църква. Аз не се нуждаех от църквата.
Аз се нуждаех нещо повече от църква. Аз се нуждаех от Сина на Бога Исус Христос. Ти днес не се нуждаеш от нищо. Ти днес се нуждаеш от Сина на Бога Исус. Исус, който прие образ на слуга. Който дойде тук на земята. Който яде хляб с нас простите. Онзи Исус, който плачеше за Лазар, който беше мъртъв, но Бог го възкръси от мъртвите. Божието слово казва, че много хора бяха изцелени. Имаше хора, които бяха проказани, бяха изцелени. Имаше хора, които имаха най-различни болести и бяха изцелени, слепи, глухи, нетъгави, идваха пред Бога. Ако днес ти си тук, Святия Дух е тук. Ако чувстваш тръпки до косане в твоето тяло или топлина, не бой се, Божия Дух е на теб. Алелуя! Нямаше къде да отида. Лекарите ме чакаха. Всичките ме чакаха. Роднините ми, един ден няма да забравя. Отидах на един празник, на един мой братовчет да прави отписване за своето дете в един ресторант. Всичките ми роднини дойдеха, за да се снимат с мен. Познайте защо искаха да се снимат с мен. Казаха си, като мре Мишо да имаме снимка, спомен с него. Това ме разбиваше повече. Приятелю, днес ние хората се нуждаем от Бога. Нищо друго не ми остава. Всичко показваше, че аз умирам. По всичко си личеше, че аз си отивам. 40 кг. 180 кръвно. Нерви, депресия. Нощно време слушах гласове. Припадах. Скови вода ме свистява. Нищо друго не ми оставаше, освен да преглътна гордостта си. Днес тук на това място има много хора, които са горделиви. Барика не е нардовя. Горделиви, може би като имате една или две коли, или богатство и какво ме, приятелю. Ако нямаш Исус, нищо нямаш. Разбери го. Аз бях горделив човек. Гордостта не ми даваше да дойда до Бога. Гордостта не ми даваше възможност да застана пред носете на Бога. Пена вас, ако жалки кангери, ако отида на църква, хората ще му думат, капене наки капкадало ги кангери. Може би днес много хора не искат да дойдат на църква, поради тази причина, че неговият приятел ще каже, и ти ли сте на Боже, бе, колко си глупав. Много хора са глупави. Чуйте, приятели, това не е мъдрост, те срам от Бога. Мъдрост е днес, ако повярваме в Бога. Знаеш ли какво каза Господ? Мъдростта на този свят е глупост пред очите на Бога. Ако днес сте мъдри, отворете сърцата си за Бога. Аз взех моето решение. Знаете ли какво беше моето решение? Да отида при Бога. Нищо друго не ми оставаше. Аз умирах. Не исках да умра. Исках да живея. Знаете ли какво стана? Взех моето решение да отида на при Бога. Ако днес ти си на кръстопът и не знаеш къде да отидеш, ела при Исус. Исус каза, отидете на кръстопътища и доведете сакати, не дъгави паралитици, защото аз ще ги изцеля, каза Господ. Аз отидех на този кръстопът и не аз срещнах Исус, но Исус ме срещна мене. Той ме посрещна мен и ми каза, искаш ли да живееш? Днес Господ те пита, искаш ли да живееш? Знаеш ли какво стана тогава? Аз взех моето решение и преглътнах моята гордост и започнах да ходя на църква. Започна душата ми да търси Бога. Макар че моите приятели ме подиграваха. Макар че моите роднини ме подиграваха. Не ме интересуваше нищо. Аз исках да живея. Аз исках да отгледа моя син. Аз исках да имаше бащата до себе си. Аз исках да дам най-доброто за моя син. Има ли тук бащи, които искат да дадат на децата си най-доброто? Има ли такива? Бог да благослови тези бащи. Благославяме бащи в името на Исус. Да не отгледате най-добрите деца.
дано да ви даде Бог най-покорните деца. Знаете ли защо? Когато отидех на църква, беше обикновен ден като този. Тогава всеки път се молех в църквата и казах: Господи, изцели ме. Но нямаше изцеление за мене. Знаете ли защо? Защото бях егоист още. Само отивах на църква и казах: изцели ме мене, па другите не ме интересува, Господи. Изцели ме мене, Господи, па за другите не ме интересува, аз съм жив и здрав. Господ не искаше аз така да живея. Господ искаше да се молим един за друг, за да оздравеем и оцелеем. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Алелуя! Тогава една жена отвори вратата на църквата и каза: брати и сестри, нека да се молим, че момче направи катастрофа. Има две деца, чакат го да умре. Приятели, никога не съм се молил за друг човек. Но този път нещо стана с мен. Толкова много ме докоснаха думите на тази жена, че този мъж умираше, имаше две деца и нямаше кой да ги отгледа. Започнах да се моля към Господа. Господи! Исус, ако си някъде там на небето и ме чуваш сега, аз знам, че умирам, но моля да остави го поне този човек да живее, казах на Господ. Аз знам, че може би няма да пипам никога моят син повече. Но моля ти се, остави го този да живее, че има две деца. Гордостта в мен падна. Исус каза: онова, което посеете, ще пожънете. Исус каза: онова, което искаш хората да ти правят, правете го вие на тях и добро ще намерите. Знаете ли какво стана? Докато говорех тези думи, цялото ми тяло се скова. Усетих сякаш, че някой ме докосва с хиляди иглички. Усетих сякаш, че минава ток, вълташо ток през моето тяло. Преди момент си помислих: умирам. Никога това не ми се случва. Викам, почнах да се моля за мене: Господи, не ме остави и да умра, татко! Започнах да се моля с дъното на сърцето ми към Господа. Когато започнем да се молиме, отвори сърцето си, за да може духът на Бога да дойде и да разруши делата на Сатана. Халелуя! Започнах да викам с дъното на сърцето си към Господа. Мамук, ман, темера, дела! Остави ме да живея. Направих пазарлък с Господа. Каквото ми кажеш, това ще направя. Само ме остави да живея. Спомних си. Спомних си нещо в моя живот. 2001 година, когато се уволних от казармата, чаках жена ми да ми роди син. Тогава, когато се уволних, влезех в нас и започнах да вика: уволнение! Но моят баща ми каза нещо. Мишо, ла да ти кажа нещо. Аз бях разделен с моята съпруга 6 месеца. Нейните родители не ми даваха да живея с нея. Чуй, приятелю мой, не Сатана не дава на хората да живеят нормален живот. Има много семейства, които се разрушават и това е целта на Сатана. Исус каза: аз не дойдех да разруша, но аз дойдех да събера, казва Господ. Не искаха да ме, те не ме обичаха нейните родители, но знаете ли, баща ми каза. Аз когато се уволних, излезах навън, имаше много хора, така тълпа пред нас. Е, викам, какво се случи, бе? Аз исках да чуя какво стана с жена ми. Как е синът ми? Имах мечти за моя син да го направя футболист като мене. Имах мечти да го направя, еди си какъв. Но моите човешки мечти паднаха. Ако днес твоите мечти са паднали, има нова, по-добра мечта. И това е да познаеш Бога. Халелуя! Има ли някой, който ще каже амин, да познаеме Бога? Амин! Халелуя! Знаете ли какво стана моят баща? Излезнах до портата и баща ми каза: Мишо, ела. Каза: какво, татко? Искам да ти кажа нещо. Какво се е случило, татко? Кажи ми. Баща ми каза: синът, който толкова време го чакаш. Синът, който толкова време мечтаеше да го имаш. Синът ти, за който имаше толкова големи планове. Какво стана, татко? Как? Добре ли е? Какво се случи?
Той ми каза с две думи: синът ти умря. Приятелю, знаеш ли какво е да умре единородният ти син? Синът, който най-много имаш мечти за него и реални планове, всичко рухна в живота ми. Тогава си спомних, докато се моля, че имам едно дете, след това, което умряло първото, Бог ми даде второ. И започнах да се моля: Господи, не ме остави да умра, Господи! Иска моя син да не бъде тласкан от ветровете! Позволи ми да го имам. Остави ме да живея. Искам да живея, Господи, казах на Исус. Знаете ли какво стана? Силата на Бога мина през моето тяло. Такава сила дойде върху мене. Докато се молех, хиляди клички ме потеха по цялото тяло. Сякаш, че съм бръкнал в ток 220 волта. Силата на Бога дойде върху мене. Знаете ли какво стана тогава? Исус ме изцели. Исус ме изцели. И след това чух тихинежен глас, който ми говореше: ти няма да умреш, но ще живееш, ми каза Господ. Днес ти се явявам, приятелю. Ти няма да умреш, но ще живееш, ако повярваш в Него. Знаете ли, 7 години вече са се минали от тогава. Нито кръвно, нито нерви, нито инфаркт. Бяха ми открили гръдна джама, това е хронична болест. Няма я. Имах стягане в областта на гърдите. Сякаш, че тук много килограми тени нож бяха върху мен. Вече съм 92 килограма. Но знаеш ли, днес аз нямам гордост. Аз не се срамувам днес да дойда пред тебе и да ти кажа, че има една личност, която те обича. Не ме интересува дори да ми се присмиваш. Аз знам едно. Аз бях присмивател като много хора тук на това място. Аз се смеех на вярващите. Моята баба, когато се молеше в нас, аз бях дете, удрех я с една пръчка и тя си мислеше, че Бог я докосваше. Аз подигравах вярващите. Тук на това място може би има много подиграватели. Но аз ще ти кажа: Исус и тебе те обича. Исус обича всеки един. Той не прави разлика. Исус плати цена за тебе и за мене. Исус не гледа на лице. Исус гледа сърцата ни. Ако днес ти си болнав, Исус те кани тази вечер. Искам да попитам: има ли хора, които до сега никога не са приели Исус като личен спасител и искат да го приемат? Знам, че това е трудна крачка за много хора. Закава в канагол. Онардуска ди кирман меря малага пенеусо за лухава чилан. И на мен това са ми го казвали. Но преди на мен всичко да ми кажат, има на един, който друг са казали на Исус. Те го плюваха. Всичките онези хора го плюваха. Биеха го с пердак среди тебе, за да можеш днес ти да живееш. Кажи амин на това слово. Ти да живееш. Искам да попитам. Ще поканя едни хора. Коя е тази жена, която има женско заболяване? Има ли тук жена, която има женско заболяване? Коя е тази жена, която има женско заболяване? Жена ти е твоята свекърва. Има ли друга жена с женско заболяване тук? Има си женско заболяване, сестра. Как се казва твоята свекърва, Наташа? Алелуя. Имаш още проблеми там. Ще се моля за тебе. Вярваш ли, че Господ може да ти изцели? Не дей да се боиш, когато си идва сутрин, имат край бедите ти. Знай, Исус е твой приятел, ще изтрие сълзите ти. И щом си съкрушен, ти вдигни ръце. Не дей да се тревожиш, не трей да се боиш, радост идва сутрин,
имат край бедите ти. Знай, Исус е твой приятел, ще изтри сузите ти. И щом си съкрушен, ти вдигни ръце, кажи: о, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. О, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. Приятелю, животът ти е в ръката на Бога. Знай, че никой не може да избяга от ръката на Бога. Независимо какъв си. Знай, че има една личност, която те създаде. Задай си въпроса: кой си ти? Откъде си дошъл? Накъде си тръгнал? И къде искаш да изкараш вечността? Ако днес имаш изпитание, тази песен е за тебе. Да можеш чрез тази песен да получиш вяра. И когато се молиме, Божията сила ще мине през вас. Алелуя! Когато изпитания почти заварят те, и всичките приятели ги няма никъде, Боби Исус е твой приятел, ще изтри сълзите ти. И щом си съкрушен, ти вдигни ръце, кажи: о, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. О, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. О, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. Кажи с мен: о, аз знам, че мога всичко, до край ще бъда с теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. И каквото и да се случи, животът ми е в теб. Алелуя! Нека да затвориме нашите очи. Алелуя! Алелуя! Нека да дотикнем за миг. Алелуя! Дръж пияне, моето. Алелуя! Святия Дух е тук на това място. Святия Дух, сега ще го почувствате като сила, която ще премине през вашите тела. Алелуя! Само метко ти свири. Алелуя! Ако чувстваш един божествен мир, знай, че Святия Дух вече е близо, близо до тази точка, която тази вечер ти трябва да, да имаш. Алелуя! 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 Можеш ли да изговориш тези думи с мен? Повтори ги след мен тези думи. Господи Исуса! Малко по-силно. Господи Исуса! Идвам пред теб, такъв какъвто си. Отруден и обременен. Аз вярвам, че ти си единственият Господ, който няма като тебе. Исусе, аз вярвам, че ти умря за мен. Че ти умря за мен. И плати цена за мен. И плати цена за мен. Господи. Господи. Отричам се. Отричам се.
от моят начин на живот. От моят начин на живот. И се покаявам. И се покаявам. За моите грехове. За моите грехове. Осъзнавам, Исус. Осъзнавам, Исус. Че до днешния ден. До днешния ден. Аз съм живял по грешният начин. Аз съм живял по грешния начин. Прости ми. Прости ми. Нуждая се от Тебе. Нуждая се от Тебе. Нуждая се от Твоите милост. Нуждая се от Твоите милост. Господи, отричам се. От всяка една бедност. От всяка една болест. От всяко едно проклятие. От майчина. Или бащина страна. И се отричам от тях. От това проклятие. И те приемам. Като личен спасител. Господи, имам нужда от Теб! Ела в живота ми! Промени сърцето ми! Промени ме, Господи! Моля Ти се, Господи! Нека от този ден Твой святи дух, Твоя святи дух да живее вътре в мен! Ти да ме водиш! Да ме водиш. И ти да ме ръководиш. И ти да ме ръководиш. В името на Исус. В името на Исус. Имам едно сърце. Имам едно сърце. И то принадлежи за Тебе. И то принадлежи на Тебе. Ела, Господи. Ела, Господи. И живей вътре в мен. Живей вътре в мен. Можем всички да издигнем ръцете си. Сега ще се моля за вас. Ако чувстваш, докато се моля за Тебе, че ти се гади, не се притеснявай. Вярвай, че тази вечер всяка една демонична сила и всяка една болещ излезе от тебе. Ако чувстваш, че в твоето тяло минава всяка щеток, не бой се, това е силата на Бога! Шей! Алелуя! Святи души, ние те молиме тази вечер. Ела тази вечер. Ела тази вечер с Твоята божествена сила. Ела тази вечер и докосни Твоята църква. Молиме Те тази вечер, Господи, всяка една болест да напусне от живота на хората. Молиме Те, Господи, всяка една болест да падне! Жей! Името на Исус, аз не заповядвам на всяка една болест, на всяка една демонична сила да напусне живота на хората. Освобождавам тази вечер, освобождавам дух на депресия да напусне живота на хората. В името на Исус разрушавам всяка една болест. О, молете се, дяконе, молете се! Разрушавам тази вечер всяка една немощ и освобождавам поток на помазание. Шорокама тарабарадасе! И смей силата ти, Господи! Нека всяка една болест да падне. Нека всяка една немощ да бъде разчупена. Освобождавам силата ти върху хората. Освобождавам всяка една демонична сила и разчупвам всяка една верига на Сатана и заповядвам на тебе, Сатано, да напуснеш синовете на Господа, да напуснеш дъщерите на Бога, за които Той е платил цена. Ти нямаш власт! Жей! Рокама дарарарарасе! Ще отидя при хора, които Святия Дух ме насочва, а вие просто се молете и издигнете вашите ръце. Господи, аз те моля в името на Исус за това момиче. Господи, аз те моля в името на Исус. Нека всяка една немощна напусти животи. Всяка една немощна напусти животи. Освобождавам
освобождавам, освобождавам всяка една скрита демонична сила да няма власт над нея. Белате духосар! Отвори небето, Господи! Отвори небето, Господи! Отвори небето, Господи! Сатана, ти не можеш да бъдеш на тази жена! Сатана, ние те забращаме вън от това тяло! Прокламирам днес освобождение! Дух, който ти причиняваш болести, напусти живота! В името на Исус! Нека огън да падне! В името на Исус! В името на Исус! Напусти дяволе живота! Напусти дяволе живота! Освобождавам, Господи, всяка една немощ. Всяка една немощ да напусти. Алелуя! Освобождавам. Само пиано, само пиано. Алелуя! Ако чувстваш, че през твоето тяло минава огън, не бой се. Ако чувстваш, че през твоето тяло нещо се случва, не бой се, защото силата на Бога е в живота ти. Алелуя! Алелуя! В името на Исус не заповядам на всяка една поднебесна сила да напусне. Прокламирам освобождение! Прокламирам освобождение! Господи, нека тези сълзи, които тека да дочине на тази жена, после да бъдат избърсани с Твоето присъствие. Алелуя! Господи, моля те за всяка една болест, която Сатана е нанесла върху тези хора, да бъде разрушена. Иво, моли си, дяконе, и прави, ти се моли, моли се хората. Алелуя! Пираме ти до Господа. Моля те, Господи.
Господ ми говори нещо за теб, сестра. Господ ми говори, че ти тази вечер си дошла утруднена, обременена. Виждам едно наранено сърце в теб от проблеми в семейството. Господ казва, че ще подреди всичките неща в тебе. Ще подреди нещата в живота ти, казва Господ. И това обещание, което Той ти дава, казва. Не бой се, казва, вярвай в мен. Вярвай в мен, казва Господ. Аз съм твоята твърда голяма награда, казва Господ. Независимо, че през последните седмици Сатана толкова много примки ти е скроил, казва, аз съм бил с тебе, Господ. Аз съм бил в живота ти и ще продължа да бъда в живота ти. Но казва, ти се моли за твоето семейство, казва. Иска молитва от тебе, казва Духът на Господ. Господи, аз днес извикам огън от тебе върху тази жена. И заповядвам на всяка една демонична сила, която се е насочила към този дом, да напусне! Да бъде разрушена. О, нека твоя живот дойде тук. В името на Исус. Алелуя. Има деца, които са дошли с проблеми. Кое е това дете, което има проблеми? Алелуя. Господи, ние те молим за това дете, което има дефект в очите, Господи. Може да замолим. Алелуя. Има тук едно дете, което има кожно заболяване. Само кожно заболяване има. 10 болести има. Добре. Искате ли всички да се молим за това дете? Да! Аз ще помоля всички ръце да бъдат насочени на тук. Алелуя! Господи, ние те молиме в името на Исус, който е наш Господ. За тези деца, Господи. Ние виждаме, Господи, демоничната сила, как я обладява това семейство. Ние днес разрушаваме наследствени болести в името на Исус и прокламираме, Господи, освобождение на всяко едно пленичество и на всяко едно робство, Господи. Исусе, спомням си в Твоето Слово. Срещнаха те 10 прокажи и те казаха, Господи, ако искаш, ти можеш да ни очистиш. Аз днес името на Исус те моля, всяка една болест да напусне. Независимо колко сте на брой, пуснете живота на това дете. Сатана, на тебе ти заповядвам да напуснеш. Сатана, на тебе ти заповядвам, ти не можеш да държиш вързан това дете. Защото за него е платена цена и това е кръвта на Исус. Напусни живота му. Напусни живота. Напусни живота. Отиди на безводни места. Връзваме те далеч. Никога да не се върнеш. Перле сте духо са тела. Перле сте сила са тела. Алелуя. И слей силата ти върху него. И слей силата. Нашата ръце. Алелуя.
Знаете ли, чувствам тук на това място Божият мир. Ако ти чувстваш мирът на Господа, нищо, че не сме се допрели до тебе и не сме те докоснали, Святия Дух е тук. Аз те моля само едно, да повярваш в Господа. Аз те моля само едно. Божието Слово казва, и тези знамения ще придушават повярвалите в моето име, бесове ще изгонвате. Нови езици ще говорите, рокаманда рабанада се, и апаста сатана рабанада се. Дори да изпиете нещо смъртно, но никак няма да ти провери. На болни ще възлагате ръце и те ще бъдат изцелени. Шерака мата рабанада се. И сне, Святи Душе. Кегиле сама, само регетена. Тепере. И ага не паде. Уеските пенас, кайде касвес. Ставо не ке пена. Деперен, рангва воде. Айде само да папа само не баста. Те баста. Ягаде пане, уеските пенас, кайде касвес, те пенас тева, ой тева, Баро Санту, Свято Део Синя, те пенас тева. Санту, Свято Део Синя. Знаеш ли, приятели, Господ ти казва, докато ние пееме и докато ние се покланяме, силата на Бога ще дойде върху твоя живот и ще освободи един поток на освобождение. Ако чувстваш, че през теб минава топлина, това е Божията сила. Нека всички да бъдем с издигнати ръце и затворени очи и просто да се поклониме. Чакай, че няма никой до тебе. Само ти, Господи, си и ти чакаш той да отвори небето и да ти изцели. Излей, Господи! Излей! Алелуя! Няма никой като тебе! Калки ги да са, само ли е тена? Тепере! Когато ти издигнеш твоята ръка, яга да паде, ти благославиш Господа. Благослави днес Господа, приятели мой. Колки ги ляша, само ли ги пига, само ли ги пепеле. Deus
santo, святo Deus sinha. Te penas deva. Oi deva. Oi deva. Padre santo, святo Deus sinha. Колко нас вярва, че Той е свят. Алелуя. Можеш и тази вечер да му каже, свят си Господи. Свят си Господи. Който няма като Тебе. Ти си моя Бог. Ти си моя пастир. Ти ме водиш през прави пътеки. Заради името си. Алелуя. Искам да попитам тази вечер. Докато се молихме, има ли някой, който е почувствал нещо специално, че става нещо с него? Има ли такъв човек? Какво стана с теб? Аз сега отивам до теб. Защото докато се молихме, аз видях, че случи нещо с... Тана? Може да ми подадете другия микрофон, ако е готов? Тази жена каза, че докато се молихме за нея, Метко, почувства една голяма топлина в себе си. Халелуя! Чуйте, когато обикновено идва топлината в човешкото тяло, това означава, че Святия Дух минава през тебе. Искам да те попитам, аз не знам обстоятелствата ти в живота ти, но Господ ми даде да говоря, че нещо се случва в твоя дом. Може би, ако искаш го споделя, ако искаш не го споделя, както решиш. Но ако има нещо, сподели ми. Има голями проблеми. Значи Господ ти говореше истината, докато ми даваше да пророкувам за тебе. Вярваш ли сега, че Господ е в твоя живот? Вярваш ли, че докато почувства тази потоплина и докато се молихме, че Господ взе греховете ти и взе проблемите ти, ги закова на кръста, можеш ли тази вечер да му кажеш благодаря ти, Господ? Да, благодаря. Благодариш ли Господа? Знаеш ли какво е важно за тебе, сестра? Не само да благодариш, но е важно за теб да следваш пътят на Господа. Ако ти го следваш, Библията казва, че ще направи пътеките ти правилни. Ще изправи пътеките ти, Господа. Искам да попитам някой друг, докато се молихме, да почувства нещо. Да, сестра, аз виждах през цялото време Божието присъствие и ти беше в Божието помазание. Какво стана с тебе, докато се молихме? Чувствах една голяма топлина и видях много голяма светлина. Много светлина. Топлината е Святият Божи Дух. И светлина, халелуя, да бъде благословено името на Исус. Можеш ли да си затвориш очите? Господи, аз те моля за мен. Аз те моля, Господи. Благослови, Господи. Нека тези сълзи да падат от радост, Господи, вече. Никога от мъка, Господи. В името на Исус. Амин. Има ли някой друг по време на молитва? По време на молитва, докато сме се молили, нещо да е станало с него. Какво стана с тебе, сестра? Дойде Божието присъствие силно в тебе. Алелуя. Знаеш ли Господ какво ми говори за тебе? Господ ми говори, че трябва да отдаде сърцето си за Него. Господ ми каза, че трябва да отдаде сърцето си на Него. Не всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в Божието царство. Иска Господ по-силно да служиш за Него. Да не гледаш обстоятелствата в живота. Нищо да няма силата да те отдели. Често пъти Господ ми говори, че бягаш, където Той не иска. Това е духът, който Бог ми го казва, пророчески дух. Бог ми казва, че често пъти си на места, където Той не те иска ти да бъдеш там. Много пъти ти е говорил Господ за тези места. И казва, ти си моята непокорна дъщеря, но казва, за пореден път ще ти кажа, не дей да отиваш аз където не съм. Защото каза, блажен е онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и на масата на пресмивателите не стои, казва. Не знам, Бог ти е говорил. Аз вярвам, че Господ ще ти покажа това, което иска да направи с теб. Благославам те в името на Господа. Амин. Друг, докато се молехме нещо да е станало с Него, какво стана с тебе, сестра? Нещо като топлина и нещо... Топлина? Да. Вярвай, Божията сила е върху теб. Някой друг, докато се молехме, какво стана с тебе, сестра? Докато се молехме. Ти вярваш ли? Исус точно това каза. Онези, които вярват в мене, няма да се постранят.
Вярвай, че онова, което искаш тази вечер, твоето сърце отворена врата, врата ти окото, Святи Дух идва и освобождава живот върху тебе. Аз виждам Божието присъствие на живота ти. Господ, Господ е обича повече от всичко на света, каза Господ. Има много хора, Святи Дух ми говори, които са ти казали обичам те, но много хора са говорили лицемерно в живота ти. Много хора са живяли с тебе лицемерно. Само са се възползвали от тебе, каза Господ. Но той обича истински, казва Господ. Приеми това, за да живееш. Има ли някой друг по време на молитва? По време на молитва, има ли друг човек? Ще изпеме още една песен. И аз вярвам, че с любовта на Господа ще се прибереме. Халелуя! Знаете ли, че тук на това място имате църква, която е малко по-нагоре? Аз пред църква Шалом, не знам как се нарича, но знам едно, че имате църкви тук, на които можете да служите. Чуйте какво се случва тази вечер, хора. Има един човек, който е тук, който ми казва, че около 4 или 5 години е ходил по църквите. 4-5 години е ходил на църква, Господ го изцелил, но сега е отпаднал. И сега казва, искам отново да се върна при Господа. Колко от нас знаят, че Господ желае такива хора? Амин. Исус казва, един грешник, ако се кае, цялото небе се радва. Искаш ли тази вечер отново Исус да бъде в живота ти? Пет операции, докато вярах в Бога, той ме е защил. Отказах се и до сега от 85-та година съм опериран. Е, му оставя се след още тече от десната страна. Не искам тук да покажа, защото има жени. Но искаш да дадеш отново сърцето си за Господа. Аз ще помоля, моля ви се всички, нека да насочиме ръцете си към Него. Халелуя! Господи, ние те молиме за този мъж. Моли се вътре в твоето сърце. Ние те молиме за този човек. Метко, свири нещо, брат. Господи, аз те моля за това, за този човек. В името на Исус те моля. Той идва при теб тази вечер, отруден и обременен. Той идва при теб такъв, какъвто е, Господи. И отново е взел своето решение да се върне при тебе. Моля те, ела в живота му. Ела в живота му. В името на Исус. В името на Исус те моля, Татко моя. Благослови го, Господи. Помажи го с кръвта ти, Господи. Освободи го, Боже, от всяка една демонична сила. Освободи го от всяка една немощ, от всеки един товар. Блудният син се завръща пред Тебе, Татко. Като иска отново да се покае, приеми го, Господи. И нека от тази вечер, Боже, той да живее само за Тебе, Господи. В името на Исус. Халелуя. Бог вижда Твоето покаяние и Твоето молитва, брат. Халелуя. Не гледайте на човеците. Божието слово казва, прокляте бъде онзи, който гледа на човека. Нека тази вечер да погледнем към Господа. Той е нашето избавление. Той е нашият духовен баща. Чуйте, човек не може да изцели човек, но Господ може да изцели. За какво трябва да ходим на църква? За човека ли? Не, заради Господа. Кой ме изцели мене? Господ! Кой изцели тебе? Господ! Кой платил за тебе цена? Господ! На кой трябва да служиш днес? На Господ! Не на човека! Човеците до последно ще изтреверяват и ще нараняват. Но Бог е онази личността, която ние трябва да служиме. Халелуя! Аз искам да дам думата, докато се подготви хвалението на пастора Тихомир. Ръкочет ми става от бъдец. Тук е ли това уче? Нека да дойде да се молиме, докато хвалението се подготви. Искам да дойде и Тихомир. Ела Тихомир. Колко време имаш тези проблеми, брат? Една година. Една година. Камъчета ли, какво имаш? Диализа. На хемодиализа. Добре. Вярваш, че Исус може да те изцели? Да, да. Знаеш,
знаеш ли, миналата година бяхме на едно служение в Бургаската област и там дойде едно момиче, което имаше цероза и беше изцелена. Имаше корем като на бременна жена. Имаше едно друго дете, което имаше тумор на главата и Бог изцели. Така че вярвай, че Господ може да изцелява. Халелуя! Иво, ела да не водиш в молитва. Къде си, брат? Добре. Затвори очите си и се моли, брат ми. Халелуя! Господи, аз те моля в името на Исус. О, Боже, Твоето Слово днес е валидно за нас и ние днес прокламираме изцеление за този мъж, понеже Твоята сила е толкова огромна и понеже Твоето Слово е толкова мъдро, аз днес изпращам Твоето Слово и те моля всеки един болен бъбрек да бъде изцелен. Съповядвам на всяка една демонична сила да няма власт на този мъж. В името на Исус, нека в Неговите вени повече, Боже, да няма вливане, но нека в Неговите вени да тече Твоята кръв. В името на Исус, Господи, о, изцеление да дойде в живота му! Изцеление от небесни места! Изцеление, Исус! Изцеление, святи душе! Понеже ти си нашият Господ, който изцелява! Изцели го, Господи! Изцели го, за да прослави името ти! Да разбере този квартал! Да разбере град Монтана, че ти си този, който изцеляваш! И на тебе трябва да служиме! В името на Исус! В името на Исус прокламирам пълни бъбреци! Да се покорите на Божието Слово! Изцеление! Всяка една скрита демонична сила да напусне в името на Исус. В името на Исус освобождение. Нека огън да дойде сега. Нека огън да дойде. Огън от Твоето присъствие. От Твоето дух. Халелуя. Славен си, Господи. Славен си, Господи. Амен, Саворе. Амен, Саворе. Една лесна на вас. Исусе, не устои на свобода. Амин. Господи, благодарим ти. Халелуя. Тихо, мире. Слава на Господа. Искаме да поканя всички от вас в Основа Еванска църква Шавон. Събираме се при Краси. По-точно при Богдана, събираме се на служба, който се лая мост да е при нас. Искам да дам на брат Стефан да даде някакво свидетелство. Какво Господ направи в неговия живот? Слава на нас е Господ. Бог направи в моя живот големи чудеса и знамения. Аз не можех да говоря, нито да чета, но благодаря моя Господ, аз мога да чета, да говоря и дори проповядвам Евангелието. Да бъде слава на Господ за това нещо. Бог е този, който изцерява и освободява. Само човек да повярва в Исус Христос с цяло сърце, без се съмнява в това, което Господ прави. Бог изцерява и освободява. Единствено в Него има живот и дихание. Само в Него. Няма друг път. Народе, не се чудете по кой път да ходите. В дяволския или в Божия. Елате при Исус и служете на Господа. Бог обича всички, такива каквито сте. Грешни, недостойни, но Бог ги обича всичките. Няма правилно мислене. Но ако вярваме в името Исус, велики дела и чудеса станат в нас живот. Вярвате ли? Ако вярвате, кажете амин. Стефане? И се обича след това да спокотви. Нека Бог да им благослови. Аз ще кажа своето свидетелство, как Бог ми даде втори живот да живея на земята. Брат ми беше болен, нямах пари. И аз отивам да работя в гората. И пада дърво върху мене. Черепът ми беше счупен. Направиха ми операция на главния мозък. Бях 3 дена в кома. Но Бог така направи, че ме остави да живея. Но когато бях на кома, видях тялото си. Виждам тялото си как излиза духът от мен и отива към небето. А вътре има демони, които се радват. И аз се извика към моя Бог и казвам: Боже, върни ме и аз ще те прославя. Но къде съм жив на земята? И веднага духът от небето влиза върху мене. И аз си отворих очите. Затова искам да кажа, защото Бог е жив. И всеки един, който вярва в Бога, Бог ще го изцери. Ако си болен, имай вярата. Исус ще ти помогне, защото Той е лекар на лекарите и цар на царете. Вярвайте! И който вярва,
няма да губи, а ще спечели от Бога. Благодаря на Бог. Също така, защото искаха да ми направят още втора операция на главата и на окото, но Бог така направи, че няма втора операция. Даде ми съвършено изцеление. Нека Бог да ви благослови и вярвайте, покайте се, защото Бог е жив. Приемете го за личен спасител, да бъдете спасени. И каквото да поискате от Бога, като вярвате, ще ви бъде. Молете се, искайте от Бога, ако не. Исус, и Бог ще ви даде. Ако имаш болно семейство, майка, дъщеря, сестра, моли се. Моли се за нея, Бог ще изцери. Твоята молитва, Бог ще я чуе. И който вярва в Бога, няма да изгуби, защото Бог казва в Словото си, аз съм пътят, истината и живота, и който вярва в мене, не ще изгуби, но ще има вечен живот. Затова Бог отиде на кръста за нас и пострада. Той изе нашите болести. Тази кръв, която се проля, чиста, свята, непророчна, тази е за нас, да бъдем и ние спасени. Нека Бог да ви благослови. За да ви кажем за този любящ Господ, който жертва себе си за нас. Нека живота ти да продължи само напред. Любовта на Господа да бъде основа за живота. Алелуя! С тази песен ние ще се приведем в София и се молете за нас, където ти не Бог да ни използва. Малина ме мерекете, у него там сутерго,